Тръгваме. Записал се звук на видео ялки. Мате, коза, фауна. Разкопано, чакай, ще някой купав нещо. Еро трябва да иде там където пара. Тук са мели сбирка по макари на почки разкопани, останало от друга, което е след сбирката. Ще не вече няма ни. Ще стане сбирка на почка по славителя. Ам те са светили.